Драги беше Хрисадра, Сирлия Емрилах, Люкдата Мелисания, в Кайхо Каули. Ассаламу алейкум! Днес ще говоря за 15-то име на Аллах, което се среща в Корана по два различни начини, а именно като Ел-Кахир се среща два пъти и като Ал-Кахар се среща 6 пъти. Намерих го преведено в Корана като всевластващия, също така и покоряващия. Ще ви цитирам и няколко аята, в които е споменато това име. Първият аят е в 13 сура, 16 аят. Казва се, той е единствения всевластващия. В следващият аят, 61 на сура 6, се казва, той е всевластващият на своите раби и ви изпраща ангели-пазители. И последният аят, който ще цитираме, е от 40 сура, 16 аят. Казва се, на кого е днес властта? На Аллах единосъщия, покоряващия. Субхан Аллах, дори от тези аети можем да си дадем сметка какво носи в себе си това име на Аллах. Действително, той е този, който е покорил всички същества, които е създал, както хората, така и джиновете, така и ангелите. Виждаме, че Аллах и към всеки човек е прикрепил ангел-пазител, алхамдулилах. И тази власт, която той има над нас, тя не е там само за да може той да ни заповядва и за да ни управлява, така да се каже, но тя е и там, за да ни предпазва. Той е направил много неща за нас, чрез които ние да можем да живеем един пълноценен живот и да имаме възможност всъщност да следваме правилата, които той е поставил за нас хората. И трябва да бъдем много благодарни за това, че той е този, на който ние се покоряваме и за който ние живеем. Алхамдулилах. Друго нещо, с което искам да свържем това име в нашия живот, е, че когато ние се покоряваме на Аллах, то това е само в наш плюс. Следваме ли неговите заповеди, неговите препоръки, то нашият живот става много по-лесен. Всичко започва да ни се нарежда по много по-добър начин и нещата, които искаме да се покорят и на нас, които искаме да се случат един вид и на нас, то и те ще ни се случат много по-лесно, иншалах. Друго нещо, което да не трябва да забравим относно това име, че то включва в себе си цялата сила и власт на Аллах. А именно, кога ще се родим, кога ще се отидем от този свят, с какво препитание ще живеем, с какви хора ще бъдем заобиколени и така нататък. И затова винаги трябва да разчитаме на Аллах и да знаем, че Той е отредил най-доброто за нас, иншалах.